Hey, здравейте хора, играещи играта Майнкрафт. Аз съм NetaBG и в този епизод, както виждате, сме в една пещера и дойдох тук просто търсейки, ходейки към гората и я видях и реших да експлорна малко с кирката, която имам и нищожното дърво в мен. Но просто да проверя какво има. Всеки материал ще ни отползва. Следващия епизод ще правим интересни работи. По-интересни работи, да? От това, което правим сега, защото на мен ми е интересно и това. И така. Общо взето сега ще купая 10 минути. След това ще събирам още около 2 часа материали, за да може да правим следващото нещо, което ще правим. Този епизод общо взето ще бъде прекаран в пещерата. Ние сме пещеряците. Сетих се нещо важно сега, което трябваше да направя преди малко. То е, че качвам клип и забравих да напиша едно нещо в описанието. Нося всякакви неща, които са ненужни за пещера в мен, но няма значение. Няма да седим дълго тук. От новите камъни няма да събирам. Не са ми нужни, те са обикновен камък. Нищо интересно. Общо взето. Е, това, което сега съм събрала, това ще бъде. Така, пещерата ми изглежда големичка. Така, тук нещо да пропуснах. Малко кол, което сега не ми е жизненно важен. Ухо. Да, наистина е голяма. О, ревайн. Това е доста добре. Който има още пещери. Това тук можем да го използваме по-късно, като база. Много обичам да си правя бази. Нека дойдем насам, защото просто пещерата е такава, че можем да експорнем с материалите, които имаме в момента. Така, свършиха ни торчовете. Няма да експорваме другата част от пещерата, но мисля, че не ми се умира флава в момента. Както виждате, събрах едно солидно количество айрон, което ще ми стигне да си направя брадви кирки за събиране на къбъл. Защото още няма да събирам други неща. Ага. Кол. Общо взето в момента ми трябват стартинг неща, за да си построя хубавото нещо, като ще строя. Надявам се да стане хубаво, не? Чакайте да си направя още една кирка. Каменна ще бъде. Охо, 22 айрон. Каменна кирка. Малко по-бавно ще се купа, но нищо. Като се приберем, ще изпека айрона и ще направя айрон броня, защото ще ми стигне. Имам вкъща май 6 айрон или ги изхъбих, не помня. Няма значение. И така. Общо взето не знам за какво да говоря по клипчето. В коментарите може да напишете темите, теми, за които да говоря, защото просто не знам. Какво ви е интересно на вас? На мен лично не са ми интересни много неща. Като играя сама на нещо, мълча просто. Затова и не играя сама, защото не обичам да мълча. И не знам на вас какво ще бъде интересно да говоря. Така, виждам, че съм гладна. Ще хапна след малко. Не още. Моркови няма много, затова ще изчакам да паднат. Всъщност, сега ще имам точно каквото. Така. Така. От тука дойдох. Тука събирах айрон. Натам имаше гнусен крипър. Сега ще събереме и тези въглища. Чудя се и аз да дойда, да отида ли в ревайн или не. Много крипъри, чудовища виждам. Страшно много лава. Това там какво е? Това заек ли е там? Или цвете, не цвете. И не знам дали да го експлорвам, още не съм готова. Като си направя ран бронята, може би да. Ей, сега събирам доста въглища, охо, още желязо. И още желязо. Добре, вече имаме броня. Ето.
който има 25, даже едно повече. Ще имаме да си направим и материали такива. Не материали, ами как се наричаха? Кирки и работи. И общо взето този епизод не знам друго какво ще правим, освен да купаем. Това ще бъде. Така. Прибраха се хората у нас. Ако чувате някакви шумове, много се извинявам. И така. След 5 минути ще трябва да приключваме. Охо, то се изтъмва. Ще отиваме да спим. И ще ви покажа новостите, които сме направили. Нека първо спим и ще започна да ви покажа новостите. О, то вече е станало дама, мъж като гледам. Така, както виждате, доста неща съм направила. Ще ви ги опиша подробно след малко. Просто трябва да спим, защото много не обичам мобове. И така, както виждате, тук съм го оголемила малко. Изглежда ми, че доста по-добре. Тук съм сложила прозорчета. Има хубаво прозорче, с което се вижда към другото село. Прозорче към нашата кухничка. Тук направих стъкло, просто изглежда някакво такова модерно. И някакви яки врати. Тая врата не може да се ползва, обаче трябваше да бъде симетрично. И затова направих. Тук са нашите материали. Сега ще бъде само да се изпече рана. Вече 4-5 би трябвало да стигне. 4 всъщност. Така. Тук няма нищо до сега. По-късно ще бъде направен чест рум. За сега няма да го правя. Така. Така, тук ви показах. Тук е това направено, за да не падам надолу, защото е доста досадно. Така, тук тази наковалня я направих. Тук това. Ей, тук сложих малко повече стъкла, знаете, че ги бях махнала. Сложих и тези две дървета. Разширих малко покрива отгоре. И направих това долу. Тук е бай Стоян. С яката оферта. Тук има още един вилиджър. И затворих зайчета. Ей, този е клерика ни. Още един клерик имаме. И това не съм го виждала преди мен. Охо, даже още сега може да си вземем първия емералд. И дами и господа, първия емералд. Ще отключи ли нова оферта? Да, отключи. 9 айрон емералд. Ми по-късно като заблагодееме, бай Иване, може да стане работата. Бай Иван, бай Стоян. Идеално. Нов емералд имаме. Първия емералд и купане. Така ще се казва епизода даже. И сега в този период ще бъде събиране на ресурси общо взето. Защото ние не сме това ще правим. Отивам сега да събирам дърво. Следващия епизод, разбира се, ще ме видите с още повече дърво и скъбо. Защото ще разберете какво ще правим. Така. Накопнем. И да събираме всичко, което видим. Трябва да почнем да засаждам саплингите, които имам. Понеже накрая ще убера всички дървета и няма да има какво да се убива. Ей, сега тия саплинги, които паднат, че ги засада. Ей, натам имам някакъв много як байон. Ще има специален епизод за експлорване. Малко по-късно, като съберем повече материали, ще експлорна наоколо на... Ще направя няколко епизода в поредица. Като гледам, времето ни свършва. И общо взето, само ще ви помоля да пишете в коментарите какъв искате да бъде нашия проект. Например, замък, огромна ферма или нещо такова. Трябва да има проект в едно оцеляване. За да бъде по-забавно да знаем какво ще строи. Аз в момента нямам големи идеи. Малко са ми идеите.
но те са чисто survival идеи. Аз искам